Премиерът Главчев поиска да бъде сменен министъра на външните работи само седмица след като застана на поста. Президентът трябва да реши дали Стефан Димитров ще бъде заменен от Даниел Митов. Аз лично очаквах много кризи в този служебен кабинет, но не толкова бързо. Поругаха гробът на патриарх Неофит. Всяко едно такова посегателство върху покойник, върху гроб, върху светиня, каквато е и кръста, ни наскърбява. А в Дупница напрежение между граждани и кмет, след като десетки дървета бяха отсечени. Въпреки призивите за сдържаност, Израел обеща да отвърне на атаката на Иран. Време е за новините в 12. Здравейте, аз съм Методи Владимиров. Водещата тема само седмица след като положи клетва служебното правителство с първа рокада на министър. Служебният премиер Димитър Главчев предложи на президента да смени външния министър Стефан Димитров с Даниел Митов, който знаете основен партиен активист от ГЕРБ. Всичко това се случва само няколко часа след като лидерът на партията Бойко Борисов отправи критики към дипломата номер едно на служебния кабинет. Сега на ход е държавният глава. Репортерите на Нова продължават водещата ни политическа тема. Първо отиваме към Мариана Турманова. Добър ден. Първа смяна в служебното правителство. Тя се случва точно седмица след клетвата на министрите в парламента. Късно с нощи от Министерския съвет дойде съобщение, от което стана ясно, че Димитър Главчев иска смяната на министърът на външните работи Стефан Димитров. Поводът остава неясен. Мотивите, които посочва Главчев, са необходимостта от навременна и отговорна координация и комуникация между членовете на кабинета от една страна, както и с съюзниците и партньорите от друга. Предложението е Димитър Главчев да бъде сменен с депутатът от ГЕРБ и бивш министър на външните работи Даниел Митов. Вчера, буквално часове преди Главчев да предложи смяната, с остри критики срещу външният министър излезе лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов. Нека да видим. За външния министър ние не носиме никаква отговорност. И ако Главчев не го смени, няма да има никаква подкрепа. Защото той променя доктрината, която имаха външните работи, отбраната и нашата партия. Ако искаме чуя, ако искаме да се съобрази, ще направя да се съобрази в последствие. Това мога да им го обещая. Ние няма да мръднем от пътя, от подкрепата за Украина, от подкрепата за натовските държави, срещу агресора Русия. И съм го казал от първия ден на войната. Това изказване на Борисов часове преди предложената смяна доведе до редица критики пък от останалите формации в парламента. Първа с изказване излезе лидерът на БСП Корнелия Нинова, която заявява в позицията си, цитирам, вижда заплаха срещу служебния премиер за смяна на министъра. По думите и така Борисов признава, че служебният кабинет се реди от него. От Продължаваме промяната Демократична България. За сега коментари има само от Лена Бориславова, която в пост в Фейсбук написа, цитирам, вече дори не се крият. В пост в Фейсбук и лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов попита кой управлява служебното правителство, Главчев или Борисов. По думите му съставът показал, че е Борисов, но виновниците за това са Продължаваме промяната Демократична България заради промените в Конституцията. Остри критики преди минути дойдоха и от лидерът на Възраждане Костадин Костадинов, който заяви, че ще поискат изслушване на премиера по темата в парламента и видя два знака в поисканата смяна. Първо, че това не е служебно правителство, е правителство на Бойко Борисов. И второ, че това правителство всъщност на практика пряко се командва от Американското посолство за пореден път, защото всичко, което се случи, е след реакция от страна на заместник държавния секретар, който беше на тази така наречена Кримска платформа в София, по повод твърде мекото изявление на българския външен министър. За това става въпрос. На тях са им нужни ястреби, които непрекъснато да насъскват българското общество срещу Русия. Очевидно е, че дипломат от кариерата, какъвто е господин Димитров, не е приемлив за Американското посолство. Сега, на ход е държавният глава. Какво ще реши президентът и каква е процедурата след шестата поправка на Конституцията? Въпросите са към Мия Димитрова. Мия, здравей!
Добър ден. Все още не е ясно какъв ход ще избере президентът Румен Радев при тази ситуация. Спрямо шестата поправка на Конституцията обаче, той има две възможности. В единия случай той да се съобрази с искането на служебния премиер Димитър Главчев и да издаде указ, с който да освободи Стефан Димитров като външен министър. Във втория случай пък той може да откаже да освободи Стефан Димитров от поста, който заема в момента. Възможно е решението на президента Румен Радев да стане ясно още днес, още обаче ние не знаем какво ще решат на Дундуков 2. До момента обаче има коментар от страна на вице-президента Иляна Йотова, която, цитирам, каза, че е много изненадана от искането за тази рокада, защото самата тя познавала Стефан Димитров като много добър дипломат. Затова според нея премиера Димитър Главчев дължи обяснения. Коментарът беше направен преди откриването на емблематичната реновирана зала в София университет Яйцето. Чуйте какво каза. Аз лично очаквах много кризи в този служебен кабинет, но не толкова бързо. Впрочем, това е един естествен резултат от новите текстове в Конституцията, от променената Конституция, които всеки път ще възпроизвеждат нови и нови кризи. Служебните кабинети на Румен Радев връщаха стабилността в страната. Когато отговорността беше на Румен Радев, нямаше промени, служебният кабинет работеше, имаше гаранция за честни избори и това беше гарантирано и от старите текстове в Конституцията. Вие наясно ли сте с мотивите, освен тези, които бяха представени в съобщението от министерството? Не, за мен беше голяма изненада, но тези мотиви, които бяха представени за един министър, който е на ден и половина, не ми звучат сериозно. Какви са ходовете на президентството? Ще утвърдите ли рокадата? Това ще решава президента Радев. Сложна ви е ситуацията обаче в момента? Много е сложна ситуацията, но тя е повече сложна за цялата страна. Тук не става въпрос за отговорността на една или друга институция, а отговорността пред всички български граждани и за съжаление този служебен кабинет поне за сега не издържи изпит. Аз познавам доста отдавна господин Димитров като един от най-добрите български дипломати. Не знае какво точно се е пречупило в виждането на господин Главчев по този въпрос и защо той се е променил за ден и половина. Нямам отговор на този въпрос, затова казвам, че той дължи тези отговори на всички нас. А бившата шефка на агенция Митници Петя Банкова остава в ареста поне до четвъртък. Софийският апелативен съд не разгледа мярката и за неотклонение, тъй като адвокатът ти отново представи болничен лист. Според магистратите, правото и на защита ще бъде нарушено, ако в залата не присъства нейният адвокат. За да не бъде обаче отлагано заседанието за трети път, съдът поиска за четвъртък да бъде назначен служебен защитник на Банкова. Четвъртъка ще се гледа мярката. Определиха резервен защитник. Надявам се, че колегата Натина ще се излекува до тогава. Не виждам основания и двамата да стоят в ареста. Доколкото разбрах, госпожа Банкова вече не е на агенция Митници. Стефан си има постоянен адрес. Не виждам за какво трябва да бъде задържан. Другата водеща тема поругаха гроба на българския патриарх Неофит. Това се случва в навечерието на 40 дни от смъртта на патриарха. Богойти Целков ще ни каже още. Здравей, Методи, ужасяващ вандалски акт, който по-лошото оказва се въобще не е първия. В събота е бил счупен фенера при гроба на негово светейшество български патриарх Неофит. В понеделник вечерта пък е бил изваден кръста, който е зад мен. Бил е счупен и мрамора, който огражда място за вечен покой на българския патриарх Неофит. И всичко това се случва в центъра на София, на метри от съдебната палата. Ще стигне ли до съдебната палата извършителя на това грозно деяние или извършителите? Въпрос, за който църквата не са оптимисти, защото разказват. Подобни поругавания е имало и при гроба на екзархиосиф, който също почива тук, а много често се оказва, че се касае за контингент от пияни и другирани, които трудно биват идентифицирани. От църквата казаха и нещо друго много важно. Не осъждат самия човек, а греха и това, което самия той е направил. Беше отслужена и за упокойна молитва преди минути тук от епископ Поликар, викарий на Софийският митрополит. Ето какво той ни каза. Беше съборен и скъртен кръста, самата конструкция на гроба е изместена, мраморната плоча е счупена. В момента се проверяват записите и ще може да се каже
кой е извършител или кои са извършителите, все още не можем да кажем, но общо взето това, което се знае, че оскверняването на храма вътре и вън ежедневно се случва от хора, които са или дрогирани, или с различни психологически и ментални проблеми, хора, които са се отдали на алкохолизъм. Така че дано е това, дано не е нещо по-сериозно, защото ако е нещо по от друг характер, тогава може би много повече институции трябва да се намесят, и то на по-високо ниво и на държавническо ниво. За жалост в полицията се събират само документи, папки с неща, които касаят Света Неделя и посегателството върху нея, но няма никакво разрешение, нито наказани, нито хора, които по някакъв начин могат да бъдат подведени под отговорност. Пожарът в смесената гора край Кюстендил продължава да гори, но вече е локализиран. Втори ден екипите на противопожарната служба и Югозападното държавно предприятие продължават усилията да овладеят стихията. Повече ще ни разкаже сега Антон Чавдаров. Здравей! Здравейте, близо сме до това да кажем, че огънят е потушен, но участъци като този зад мен продължават да държат на крак и служителите на противопожарната служба, и тези на Югозападното предприятие, тъй като и вчера в късните часове вече огънят се считаше за потушен, но силен вятър внезапно отново го разпространи и се стигна до нови декари засегната гора. До момента това, което имаме като информация, е, че те са над 300 декара. Засегнати са и 8 къщи, 8 сгради, но трябва да кажем, че това са изоставени сгради, такива, в които хора не живеят. За сега обаче е ликвидирана опасността за селата Котугирци и Церовица, които се намират наблизо. Официално вече от полицията съобщиха, че причината, довела до този пожар, е късо съединение в електропреносната мрежа. В момента екипи продължават да обхождат терена, за да следят за евентуални нови възпламенявания, но отново повтарям, пожарът тук е локализиран. Информация на живо от Антон Чавдаров. Благодаря ти. Започва национална кампания за пътна безопасност. Под мотото написах ти писмо. Нарушителите по пътищата вече ще получават лични писма от семейства на загинали, заедно с електронните фишове за превишена скорост. Повече за тази инициатива ще разберем от Анна Карадакова. Здравейте! Главна дирекция Национална полиция застават днес до Сдружение Ангели на пътя, които са подготвили 12 писма, написани от баби, дядовци, майки, бащи, брати и сестри към техните близки, които са изгубили живота си на пътя в пътно-транспортни произшествия. От следващата седмица тези писма ще станат част от електронните фишове и ще достигат до нарушители на пътя, които са правили подобни пътни инциденти неколкократно или пък, например, са превишавали скоростта с над 30 км в час. Мерките и до момента работят, отчитат от Главна дирекция Национална полиция, като от началото на годината с 50 по-малко са тези, които са седнали зад вулана с алкохол в кръвта над 1,2 промила, а над 300 по-малко са тези, които са седнали зад употреба на наркотици. Чуйте още. Написахте писмо. Е другия начин да се обърнем към разум, отговорността и знанието. Идеята на кампанията да ни обедини в обща цел да намалим жертвите по пътищата. За случаите на повторност, които съгласно закона за движението по пътищата се случва в онези превишения на скоростта, когато в едногодишен срок нарушителят вече търпи наказание за предишно такова нарушение. Системността съответно е при случаите, при които има повече от 2 такива нарушения. Надявам се тези писма да стигнат до тях, до обществото, да разберат, че нищо не е по-важно от човешкия живот и всички ние трябва да го пазим. Нищо не е по-важно от децата ни, които трябва да се приберат вкъщи при родителите си. Нови автобуси ще тръгнат по линиите на градския транспорт в Пловдив. Рейсовете ще са електрически. Първоначално те ще обслужват 2 линии, като по тях ще работят 20 автобуса. За целта ще бъдат изградени и електростанции. Превозните средства ще са изцяло собственост на общината и ще бъдат купени с европейски средства по оперативна програма.
Проектът е за 20 милиона лева, като цената на един такъв рейс е между 350 и 500 хиляди евро и може да бъде ползвана за до 49 пътници едновременно, включително и за хора с инвалидни колички. Така, във втория по големина град у нас ще се направи първа крачка към въвеждането на екологичен градски транспорт. А в Дупница масово недоволство, след като 13 дървета през сградата на общината бяха отсечени. Местните жители настояват кметът да поеме отговорност. Той обаче отговори в своя позиция, че пространството не било предвидено за дървета, за цветя. Антон Джевдаров разказва. Така изглеждаше пространството пред община Дупница до преди 3 дни. Днес дърветата ги няма. Вижте го бе, това за мен е равно на убийство. Все едно си бил човек. Това е истината. И хората правят дори при тръгнали болни дървета всичко възможно да ги спасят стари, за да има сянка, да е красиво. А ние да отишаме здрави дървета, това е безумие. Престои ни най-горещото лято. Той започва масова сеч из града от площада, който площад спокойно вече може да наречем площад инсулт. Дърветата са били отрязани в неделя. По думи предавам това, което ми е казано. Ще го направим в неделя, да няма много ръм чакали на центъра да ни досаждат. Обаче па се появиха двама такива, които ги видеха. В неделя като дойдох и като видях какво става тук, тези големите ги режеха, камионите ги пълнеха, отиде там на тази група, която казва, че е застаряваща. То се вижда, че е липа, която в момента е цъфти в най-добрия си растеж. И се скарахме с него и каза, сега ще видиш какво ще се случи. Кметът Първан Дангов обясни, че се изпълнява проект за озеленяване, а дърветата били отрязани след консултация с ландшафтен архитект. Така се осигурявала безопасността на гражданите при чупене и падане на колони. Високи дървета, близо до сгради, не се разсаждат. Липата има агресивна коренова система, която прониква дълбоко в почвата, повдига плочки, бордюри, нарушава подземни комуникации като водопроводи и жици, които минават под нея. Тук командва феодал. Човек, който е решил, че днес няма да има дървета, ще има цветя. Утре ще реши, че няма да има цветя. Седмицата на гората, както се казва, навсякъде седат дървчета, в нашата община се режат. Сечта в Дупница ще продължи там, където е необходимо, заяви Първан Дангов. А хората са категорични, че кметът трябва да носи отговорност. За новините на Нова, Антон Чевдаров. Бърз поглед към темите от света, израелската армия обеща да отвърне на масираната и безпрецедентна атака на Иран. Това стана ясно след две заседания на израелския военен кабинет в рамките само на 24 часа. Решението за отговор на иранското нападение от нощта срещу събота е взето въпреки призивите на много партньорски страни да се избегне разрастването на конфронтацията в Близкия изток. Тел-Авив е обмислял няколко възможни отговора на атаката, като според израелски медии се търси такъв, който да е болезнен за Иран, без да предизвиква регионална война. Някои от вариантите могат да бъдат приложени незабавно, се казва още в позицията. Отбелязваме деня на българската конституция и професионалния празник на юристите. На днешния ден през 1879 година учредителното събрание в Велико Търново гласува и приема основния закон на страната. Това е първата конституция на България. Център на националните чествания днес е именно Старата столица. В реновирания музей Възраждане и учредително събрание историци изнесоха открит урок пред ученици. Търновската конституция се счита за една от най-либералните в света. Още новини в емисията в 16. Сега следва спорт и време. От нас спокоен ден. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.